Коя от двете да избера? BMW или Mercedes? Тази има M пакет, а тази има AMG пакет. Тази има BMW Adaptive LED, а тази има LED High Performance. Тази има камера и тази има камера, но пък тази има Distronic. И тази има Distronic. Я да видим сега джантите. Тази е с M-кови джанти. Тази е с AMG джанти. Нека да ги разгледаме отвътре, да видим там как стоят нещата. Опа, скъпите седалки. Изцяло L с чупещ гръб. Памет на седалките. Изцяло дигитален километраж. Head-up дисплей. 360 камера. Подгрев на седалките. 8 степен ZF. Абе, май е доста добре. Но нека все пак да видим и Мерцедеса. Леле, какъв е този телевизор, бе? Той е по-голям от вкъщи. Отново имаме изцяло дигитален километраж. Пак имаме 360 камера. Подгрев на седалките. Тук сме с 9G Tronic, 9 степенна автоматична скоростна кутия. Тук имаме черен таван с двойна панорама. Тази ли да е? Тази ли да е? Не мога да реша. Затова вие пишете в коментарите или направо елате на място на улица Орион 84.